Жоро, преди да тръгна от Австралия, трябва да изкараш поне два октопода. Престанах с един сърп. Карах сърп, тя вика, тук е минус 20. И Жорката, краката му попадат за почвата. Човек Жоро от Инак ще хване почва. Тази може да се окаже първата зима от не знам колко години да не карам половината зима в Тайландия.